Часа наистина е 4:30. Добре, вече е 4:40. И аз съм спал някъде 2 часа. Едва му гледам и искам да спя. Но въпросът е, защо си го причинявам? Бува трупо става да отмагам. Сега, къде ще идем, какво ще идем, защото аз съм гледен вече. Това не става да ли стават? Няма. Миналата седмица се събудих някъде около 6 сутринта. Видях, че изгрева изглежда много брутално. И си казах, че това ще е само първият ми изгрев за лятото. И ето ме тук няколко дена по-късно. Вече съм заребил Миро в играта. Да ходим да посрещаме изгрева от Черни връх, от хижа Алеко. И общо взето това ще е историята днеска. На ръба сме на изгрева, на ръба. Температурното е малко хладно. Таман. Хладко, Кирил, ти река. Какво правиш ти, бе? Какво става, бе? Освен това шоколадовото друго няма какво да му дам. Тук е доста студено, подготвили сме се. Миро е взел дрон. Но не е още едно яке. Но не е още едно яке. И започваме да летим. Съм да летя. Моро, готов ли си за полет, Доре? Готов съм за полет. Грати сме вече от първите слънчеви лъчи. Аз нищо не виждам като гледам към камерата. Нищо не се получи от снимането. Ключова грешка, не си избрахме добра локация и се забавихме малко, пристигнахме секунди преди изгрева. Но Миро май успява да хване някакви интересни кадри с дрона. Много задълбочен в полета си този пилот. A few moments later. 3 часа по-късно. Пак сме там, откъдето започнахме. Всъщност, избрахме лоша локация с Миро да снимаме изгрева, защото нямаше какво толкова да снимаме, пък и закъсняхме малко. И аз останах доста разочарован от цялата работа. Бях супер ексайтнат и хайпнат, че стане нещо много яко, че буквално ще е приказно и красиво и ще има снимки, видео и таймлапси, ще е много уникално и ще направя някакви екзистенциални изводи, това ли не. Булшит, по няма нещата не се получават и това е. Въпросът е, че си стана в 4 пълна сутринта и се опита да направиш нещо. Това е цялата работа. Можеше да се спа спокойно и да не видя днеска изгрева. Но в крайна сметка изгрева е изгрев и винаги е красив и винаги изведнъж топля земята и лицето и душата. А пък ние вчера с Миро изпратихме залеза, който беше наистина, ама наистина брутален и там станаха някои добри кадри, тъй че сега ви оставям с тях и с пожелания за щастлив и спокоен живот. Айде, чао!
Да, и ако искате, може да се абонирате за канала ми, да ме последвате в Инстаграм, да ударите по едно лайкче и така нататък.